една изключително важна за нас юбилейна годишнина, 75 години на нашия факултет. В такива дни ние се обръщаме винаги с почет и уважение към тия, които създадаха, развиваха и продължават да развиват и днес факултета и да носят името на факултета. А кои са те? Това са преподавателите, професори, доценти, асистенти, които обучават студентите, които влагат в тях изключително високи професионални умения, които пазят академичния дух в факултета и които оформят бъдещите ръководители на сложните ни водостопански системи. Това са административните служители, секретарките във факултета, секретарките на катедрите, които успяват още в първите години да направят факултета дом на студентите. Това са инженерно-техническите кадри, които облегчават работата на преподавателите, създават възможности на докторантите, на проектантите. И това са студентите, заради които е създаден този факултет, заради които той се е развивал, развива се и носи своето име гордо в интерес на България. Нашия факултет не е имал леки периоди в своето развитие. Създателите на факултета, 6 души хабилитирани преподаватели, не само откриват факултета, но чрез един сериозен поглед към организационната структура на факултета с управленски умения успяват да дипломират випуск, който отива в практиката и доказва, че в България могат да се обучават от наши преподаватели хидроинженери и че те са в състояние да развиват водното стопанство. Следващия период е той, който всички ние познаваме и наричаме като златен период на българското водно строителство. Периода, в който се изгражда водоснабдяването на 90% от населените места, 12 милиона декара напоявани площи, голямата хидроенергетика с уникални каскади до Спатова, Чегърна към Сестримо и перлата на нашето строителство Палич и Ира. Но за да може това да се осъществи, факултет отново трябва да приеме една управленска програма, която да осигури качеството му, да готви кадри за това огромно, мащабно за нашата страна строителство. И в рамките до 60-та година факултета вече има 105-110 преподаватели с много усилено развитие на аспирантури, докторантури сега, с специализации след 70-та година почти във всички страни, водещи във водното дело в Европа. И е в състояние да обучава около 600 и повече студенти български и над 80 до 100 чуждестранни студенти от над 50 страни. Доказал своето име, факултета навлиза в третия период, когато изведнъж към него се насочва огромен негативизъм от всички страни, забравяйки, че този факултет, неговото верно е казано още 20 години в първите 2 документа по водно дело, че водите на България се използват хармонично, в интерес на днешните и утрешните граждани на страната. А това е въпросното опазване на околната среда и същевременно с това и устойчивото развитие. Тогава трябва да се доказва и деканското ръководство и факултета, стоейки на заложеното единение в факултета в началото, доказва необходимостта от този факултет, че той не е въобще съоръжение, а че това са уникални съоръжения и че тук се обучават студенти на европейско ниво. Една от причините за откриване на немско-езиковото обучение беше точно това. Нашите програми съответстват на техните и благодарение на упоритостта на студентите и преподавателите и светоотдаването, още първият випуск получи европейски дипломи. Този период не свърши само с това. Последва драстично намаляване на студентите. И тогава пак факултета беше на ниво да намери правилния път. Студенти ще има, но преподаватели не се изграждат за 1 или за 2 години. И сега, въпреки че денят е тържествен, идва най-тежкият период, според мен, в работата на факултета. Ние сме наясно,
че водоснабдяването ни е в, да не кажа катастрофално ниво, не е нормално 500 000 жители ежегодно да са на строг режим. Не е нормално в напояването да сме се върнали към 40-та година. Не е нормално на хидроенергетиката да не се залага като на единствения реален възобновяем източник. Тя не се нуждае от подкрепа, докато другите се нуждаят и тази подкрепа я осигуряват водно-електрическите централи. А вече има тенденция за намеса в режима на работа на големите хидроенергийни каскади. И не е нормално, естествено, аварии, които стават в хидроенергийните ни системи, които са ставали, които не са непознати за нашето строителство, да спират работа за повече от една година. А перлата падечира 2 години, да не може да се стигне до някакво решение. Всичко това изисква от факултета нова настройка. Ние вече трябва да говорим открито, че не можем повече да отиваме надолу. Но единствените, които могат да направят водното строителство, сме ние. Няма кой да ни помогне. И факултета трябва не авторитетно, а настъпателно, безкомпромисно, с аргументи и с много кураж да помага на държавата, но и да изисква от държавата тя да се обърне към проблемите на водното строителство. Защото в този факултет се обучават студенти, бъдещи инженери, които доставят най-ценното богатство и здравето на човека, питейната вода, които осигуряват храната чрез напояването, мелиорациите, които осигуряват енергията и топлината в нашия дом. А какво е това? Тези 3 важни специалности всъщност представляват един стълб на националната сигурност. Държава, която не може да си осигури питейна вода, храна и енергия, не може да има суверенитет. И това е бъдещата роля на факултета, на факултетното ръководство. Трябва да си казваме истината и да работим, защото работейки за водното дело, работейки за факултета, ние работим за родината си, за България. Ние сме щастливи хора, защото този факултет ни е дал най-щастливата професия. Професия, в която имаме възможности за изява и си заслужава факултета да намери най-правилния подход и в този период, и той ще го направи, защото нашия факултет винаги е намирал правилната политика, правилния подход, правилните решения. Пожелавам на деканското ръководство, на всички, които в момента работят, наистина да работят с желание, с кураж, с себеотдаване, защото професията заслужава. И след колегата откривам тържественото събрание по случай 75 годишнината на нашия любим хидротехнически факултет. Благодаря.